И здравейте хора! Днес ще играем на Майнкрафт на Hard Survival. За начало искам да ви кажа няколко неща. Едно от тях е, че си сложих нов ресурсен пакет. Ето, чакайте малко. В момента RAM ми е на 78, защото правя много неща отведнъж с този компютър и малко го тормозя. Ето изтеглих този и този. Тези два текстурни пакети. Ресурсни. Тук ще ви покажа какво правя. Инсталирам нещо, което ще направи това. Тези две неща, които в момента инсталирам от Advanced System Care, ще забързат компютъра. Така пише. Ето, Boost your game and PC life span while keeping it into shape. Това ще забърза компютъра докато играе игри. А това ще забърза включването на компютъра. Като изтегля тези неща. За това. И сега може да започваме. Самостоятелен екран. Може да видите ресурсния пакет в този клип. Може да го сменя и на другия, ако не ви допадне този. Между другото, не забравяйте да напишете в коментарите. Сега ще ви покажа и двата ресурсни пакета и в коментарите не забравяйте да напишете кой ви харесва повече. Защото са два. Колко минути стана? Не. Какво стана тук? Какво стана 2%? Така. Инстринг, окей. Ама сега. Така. Да видим докъде бяхме стигнали миналия път. Това между другото ето ресурсния пакет. Малко променени неща, доста са готини. В смисъл, че е готин, да. Доста. Обичам, когато ресурсните пакети са много различни от обикновения. Чакайте. Мисля, че първо трябва да изключа другите програми, които в момента са включени. Да. Лейте леда кафе. Факлите са много яки. Ето сняг, пръст. Добър е. А не е лошо. What? Жена съм. Трябва да си сменя потребителското име. 2, 4, 6, 8, 10 сърца. Те по принцип си 10. Не знам защо ги броя. Кое е това? Камени въглища. Сега ще ви покажа другия ресурсен пакет. Мерника е много малък, ако забелязахте, гледайте. Настройки, ресурсни пакети. Смит, готово. Realistic Adventure версия 677 64 битови компютри. Windows. Така. Сега да изчакаме да се включи. Готово.
Ха, какъв е леда? Това е Realistic Adventure. Гледайте какъв лед. Сега водата да ви покажа. Те са обикновено, ама вече се стича. Гледайте. Изглежда така, сякаш се стича. И между другото го направих да съм с субтитри. Това е Crafting Table. Вече е такъв. С този Realistic Adventure. Това е Cobalt. Не, това е Cobblestone, извините. Това е Stone. Това е реалистик. Демек да е реалистично. Cobblestone не ми харесва, но Stone е много суперски. Вратите са си същите. Ами факлите почти същите. Лото е друг цвят. Crafting Table. Печката, гледайте каква е. Мината. Искам да ви кажете кой повече ви харесва. Сега мисля да игра с Realistic Adventure. Да, за сега ще игра с Realistic Adventure. Да продължаваме играта. Това какво е? Смърчови дъски. Да, дъските между другото са много реалистични. Пръст. Чакайте малко. Да. Дървена кирка. Сега ще си направим неща. Желязна кирка. Окей, каменен меч. Аз пък ще си направя железен меч. И един честплейт. С тези 7 мога да си направя панталони. И изхарчихме всичко до дупка. Какви брони. Окей. Секси съм. Нали? Добре. Това е каменния меч. Железният е много по-готин. Че харесва ми този ресурсен пакет. Не е лош. Вижте, реалистична пръст. Всичко е окей. Сега трябва да си... мамка му! Изхарчих си всичкото желязо. Сега отиваме в мината. Стъпки. Субтитрите дразнят ли ви между другото? Може малко да ви дразни, защото всеки път пише това, което е очевидно и се чува. И ушевидно, както се казва. Сега, тук. Малко злато. Това са златните руди, са такива. Ще го взема. Сега съм някъде тук. За трит. Окей, ще ви кажа като ще пусна клипа, който на... Открих. Чакайте. Сега снимам, нали? Открих се какво може да са ми полезни. Какво стана? Чакайте, хора. Не, What? Какво стана така? Чакай. Защо? Откъде се правеше? What the fuck? Не. Ще го правя, бро. What the fuck, хора, как се оправяше това нещо, бе?
Не. Спри да се мърдаш, вече ми се зави свят. Ето, натискам Z, не става. Ако се мръднеш, просто край. Разбирате ли? И не мога да разбера сега кой блок беше това. В подявалите. Хора, ако можете да ми помогнете, някак ми кажете. Защото не мога да разбера как се отправя това. Натискам клавиша за спирането на кинефоматетичната камера, там както беше. Ето това. Чакайте малко. Контроли. Ето вижте кинематографична камера. Та натискам за, не става. Turbo Boost is here. Окей. Почти сега. Не става. И подявалите как се прави това нещо. Мисля, че съм натиснал нещо, но... Сега защо не мога се такова? Да пробвах някакви начини да излезна от света и после пак да си влезна, нищо не стана. Мисля, че не знам какво да направя. Видно настройки. Спомня ресурс. Музика филмерни. Не знам. Фокусирана вестина, това на интернет линкове. Запитване при отваряне на линк, мащаб, окей. Чат показване, ресурсни пътни. Наложа видео настройки. Това нищо не стана. Не от език със сигурност. Да ми музика, изолации. Откъде бяха субтитрите? Ето. Не помогна. Нищо. Натиснем пак за. Нищо няма да стане. Тискам пак за, пак не става. И пак. Задържам го, не става. Тискам два пъти. Става. Тискам един път, не става. Още после. F3. Натискаме си нещо. Та пак не става и пак. Всъщност. Някаква клавишна комбинация няма ли? Та явно съм натиснал нещо. Не знам как стане изведнъж. Но ще опитам. Нещо, например, така, изкопаваме копче. Нищо не става. Та, хора, ако имате някакво решение, не го пазете за себе си, защото искам помощ от вас. Това е сериозна подкана от мен да ми помогнете и аз ще направя нещо за вас, каквото поискате. Вие само ми помогнете и ще ви бъда благодарен. Даже може да ви се абонирам. И това беше от мен. До нови срещи, ако успея да оправя проблема.